Окей. Ето го. Това. Ето го. И чакай, аз малко ще покарам. Изчакайте малко и ще продължим като се накарам. И спираме. Продължаваме! Чакай. Увеличавам го на 10 направо. Извинявай хора, ама не е мой проблем. Бате, топ плик го бех сложил на тротинетката да видя нещо и е дошъл чак тука. Я бегай. Я навън. Навън, бе. Топ плик, бе. Не знам, дошъл е. Той ме удари телефона. Ударих телефон. Идвай! Ела още да пречиме, Нарчи. Ма пак ще ни окапа. Четвърто и сега учим